Защото пенля се разнесе. Как така да се разнесе? Ми да се махне. Не, то се нанася с бюти блендера, така не видя. Стига да е, стига. Е така по краищата, да, но трябва да е жълто, затова сега банана паудър. А, не. Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което най-после ще пробвам много нови гримове на Makeup Revolution и ще се опитам да направя full face, т.е. цялостен грим, само единствено с техни продукти. Но преди да започна, искам да обявя огромния giveaway, който ще е част от това видео. То е съвместно с Notino. Ако не знаете какво е Notino, това е новото име на EnzoBG. Те ми предоставиха всички продукти и те ще предоставят голямата награда, която ще е продукти на Makeup Revolution на стойност 200 лева. Победителят ще е само един. Но също така от това видео си партнирам и с любимците ми от Дранкулка. Пред мен са всички гримове, които съм си закупила от сайта на Notino. Знам, че Makeup Revolution имат официален сайт и да, ще излезе по-ефтино, ако поръчам оттам, но тъй като си партнирам с бранда и пазарувам често, знаете, от техния сайт. Затова и продукти са купени именно там. Ще оставя, разбира се, линк към всеки един от тях, ако желаете да го закупите. Си говори по-подробно за подбора на продукти, защо съм ги избрала точно тях, докато ги слагам върху лицето си. Но единствените две неща, които нямаше в Notino и не успях да взема, това са фондиотен, коректор и спирал. Това са три неща. Три неща. Млъквам, приближавам ви и започваме с грима. Мисля да започнем с очите, като тук имам две палитри за очи, които и двете съм пробвала. Не съм пробвала всички цветове, даже тази палитра на SOF сте виждали вече в видеа, използвала съм я заради огледалцето. Всички цветове много ми харесват и наистина сигурно около 3-4 пробвах, за да мога да имам малко по-така задълбочено качествено мнение за сенките, както и ето тази палитра. Тя е ето тази и от нея съм пробвала поне 6-7 цвята. За двете палитри мога да кажа, че са на много сносна цена първото и второто, че сенките са наистина много издръжливи и пигментирани и в двете има доста голямо разнообразие. Ако мога да препоръчам една от двете, обаче бих препоръчала тази на SOF. Просто цветовете тук ми изглеждат много по-свежи, има повече блестящи, има равен брой, да не кажа може би и повече матови, не знам, ще ви изглъжа. Тази палитра обаче също е много красива, особено за есента и зимата. Има и много красиви розови нюанси, но тази за сега ми стана фаворит и ще се опитам да използвам цветовете, които не се осмелих да използвам в ежедневието си, като лилавото, зеленото, синьото, розовото. Това са наистина много красиви цветове, но и така трябва да си малко смел за тях. Не успях да си закупа коректор и фондютен, просто не се предлагаха в Notino. С това ще използвам за база мой любим коректор на Ava. Ще го използвам вместо база за очи. За да го разнеса, ще използвам ето този чисто нов Beauty Blender, който е на марката Makeup Revolution. Намокри го и не знам, за сега не съм много впечатлена, струва ми се малко твърд, но пък сега е добре. Коректора се разнесе добре, но искам да ви кажа, че се представи гъбата с фондиотена, там мога да преценя по-добре. Ще нанасям сенките за очи с ето тези четки, които са, мисля, че travel четки, т.е. за път малки четчици и път в комплект с ето това несерче, което е много хубаво и е с розово злато ципче. Много удобно и малко, а четките си ги взех просто защото исках да пробвам нови четки за сенки и защото тези ми взеха много съдърски с това розово злато. Ще използвам ето тази, те нямат номерца, но ето тази най-пухкавата. Оф, Иван, ще ме кажеш ги физиономи. От колко време го беше? Ужасно не мишко. Те взема от ето този неутралния цвят, вижда ли се? На огледалото ли? На камерата, Иван. Да, вижда се, обаче на огледалото се виждаш ти много яко. Така ли? Този може би ще е тъмен. Ще видим. Сега ще го смеси с ето този. Не е толкова надалеч пари. Видя се, но... Така, добре. Ще оставя и ще видя какво. Не, моля те, стой. Свикнала съм да използвам по-голяма четка, такава пухкава, къде е моето любима. Ето тази на Lums. Защо се крива излагаш пред хората? Ето, ето тази съм свикнала да ползвам. Тази една идея по-малка, но нали са travel friendly. Започвам с кой цвят започвам. Ще нанеса ето този цвят в свивката на клипача. Този малко се рони. Диван е зад камерата и се описва да ме разсмея с изразки цвят. Това не е вярно. Да бе, но не му се получава. Това не е вярно и се обади да си издаде. Така, четката разнася доста добре и е много мекичка. Ако беше една идея малко по-голяма, ще да ми е още по-удобна. Сега искам да нанеса и нещо, което да си върви с
розовото и лилавото. То този оранжевеникавия цвят. Не знам дали си отива. Ще разберем. Плюс аз вече нанесох оранжевеникав. Уф, страхотно антибиоти гурусо. Мислите, че всички сте наясно, ако сте нови в канала ми. Добре дошли! Тук може да загубите много време. Казах от кой цвят имам, ами един малко по-роз. Ето от този цвят, между другото, взимах през цялото време. Сега, вече след като са ми розови очите, започвам с нанасенето на по-тъмните цветове, които ме стряскат. Ще използвам ето тази плоска четка, като искам да изложа сетинг спрей. Много съм тъп. Взела съм си два спрея на марката. Единият е Aqua Primer Base, т.е. база, която може би ще е добре да нанеса преди да си направя сенките. Добре, сега някак си. Ето, ще използваме на нещо. Измечите. Кати е нормално. Това е база! База за очия, за лице, така че... ще я кажа, мириш приятно, ама... Не, това не ти ли мириш на кабинета на Соня? Ти не заболекаш на кабинета. Ало, отвратително. Ей, напръска си огледалото. Четка ще я напръскам с този фиксинг спрей, с който накрая ще фиксираме целият грим. Ей, да направя като истинските бюти гурута, които си правят такива кът крисове. Крисове? Ние много добре знаем какво е това. Зрителя знае какво е кът крис. Не тука, знае. Така ли? Ами е така, тук си слагат коректор, за да... Ми не знам, за да изпъква цветовете и да е по-очертано. И си го правят с едни много, много тънки четки. Аз ще го направя е така. Първи път в живота ми. Що пък не? Ами това ми е максимума. Там какво занимавам аз с тези кът крисове, това е максималното, което мога да направя. И сега явно просто искам да отложа времето, защото предстои да намажа върху окото си лилав цвят. Знаете, че лилавото е бито око, пребито око, тони синьото око, Джони синьото око. Първо от розовото, ето това блестящо розово. Ще взема, да не навлизаме директно в лилавата гама. Искам да направя като омбре ефект. Т.е. да прелея няколко цвята един в друг. Особено цветовете са пигментирани. Не знам как ще ги прелея. Сега така лекичко между двата някак си ще мина. Добре, може би нещо, що годе се получавам. Не знам. Мога да си почиста тази четка, за да нанеса и последния цвят, който искам да е ето това блестящо светло-розово. Сега взимам от розовия цвят и ще го нанеса в началото на клип. Пача, питаме така някак си да го прелея с другите цветове. Изобщо май не ми се получава омбре. Поне виждате как един обикновен човек се опитва да бъде бюти гуру. Проба грешка му се викнато. Леля? Не, приятно е. Приятно. Ами добре, аз съм доволна от очите. Няма да слагам обаче нищо по клепача, тъй като искам да пробвам една много хвалена очна линия на Makeup Revolution и мисля, че ще заприличам на травестита, която имам и под окото, после ще правим и червило и с тази къса коса, просто момченче с грим. Да, продължавам именно с тази очна линия, която ще изписвам имена и цени на продуктите на екрана, но имаше доста добри мнения за нея. Както и за повечето продукти, които съм взела, четох много положителни мнения, затова и ги взех. И сега всичко, което сътворих и е толкова красиво, аз ще го предсакам. Ще се опитам да направя много, много, много тънка очна линия. И няма да успея. Ох, не мога с тези очни линии, хора. Всеки път една и съща драма. Ето, ето, развалих я за пореден път. Що пипаш? Чувствам, че тази прилича с едно хвърчи нагоре, а тази е права и остра, но и двете ми приличат на лопашки на кит. Не знам защо. Но това ми напомнят, ужасни са. И сложена бързо спирала за момента. Ето тази ми е любима на Maybelline Big Shot. Без спиралата и със спиралата. Уникална е. Единствено, което ми харесва е, че се размазват под окото. Но пък ефектът от нея прекалено ми харесва, за да спя да използвам, поне за сега. Продължавам там с веждите, като има два продукта, които бяха така силно препоръчвани на марката. Единия е ето този молив за вежди, който от единия край е такъв като маркер, т.е. автоматичен, а от другият е за срестване. В случая аз него го пробвах вече и не бях много впечатлена, а размазваше се. Затова сега ще използваме само тази част, за да разресим веждите. Знаете, аз не се грижа изобщо за моите вежди, но основата ми прическа, те са на показ и не трябва хората да си мислят, че съм някаква неподдържана. И другото нещо, което е много-много хвалено, поне по онлайн ревютата, е ето тази помада Brow Pomade. Помада на български, не знам. Взела съм си я в цвят Ash Brown.
Към нея вървеше четка, която обаче в момента не мога. Камерата спря, въпреки че аз имам помощник, който ще бъде уволнен скоро време. Като спря, докато аз ви обяснявах за четката ми за вежди, която с помадата за вежди идва четка в комплекта, но тъй като тези продукти са при мен от около близо месец, не мога да ви кажа в момента къде е четката. Така, и аз вече използвах помадата, каквото е там за вежди и направих двете си вежди, през което време ви говорих, но вие никога няма да видите това. Сега аз ще нанеса от любимия си за момента фондютен. Заплитам се в бурната си коса. 3 метра. Това ми е летният фондютен и ще използвам техния коректор от серията Lux и с вас ще се видим, когато нанеса и двете. Имам нанесени вече фондютен и малко коректор под очите, носа и ето тук долу, които сега ще сетнем с ето тази много известна пудра на Makeup Revolution. Вода тя дубликат на някаква пудра. Ще изобразя на екрана на какво точно я вода дубликат, както и много от продуктите на Makeup Revolution. Тя се води марка, която всъщност прави дубликати, качествени дубликати на по-големи, по-скъпи брандове. Сега тази банана паудър се използва като сетинг паудър. Така ще използвам и аз с бюти блендера, който между другото ми харесва все повече и повече, когато нанасях фондютена. Не е изобщо твърд. Не знам, някакси когато трябва да махна тук нещо. Ето, те хората са го измислили, бе. Ама който е тъп си е тъп. Тук е малка пачка, която първо трябва да махнете. Трябва да я махаш. Не, трябва да махате. Виж, то не пуска през тези неща. Нещо трябва да се махне. А бюти блендера е мек и също така ми се струва, че не абсорбира толкова много продукт. Защото може би, защото е нов. Така ми се струва. А не така харесвам ли ти? Цеки се шокира, като видях колко много нанеси. Не ти ли харесвам? Не, не се разнесе това. Или не знаеш? Не, така остава, така се носи. Жорта ли да се разнесе? Как така да се разнесе? Ми да се махне. Не, то се нанася от бюти блендера, е така не видях. Стига, да е стига. Е така по краищата, да, но трябва да е жълто, затова с кака банана паудър. А, не. Ние бюти гурутото знаем какво става просто. Така ще оставя малко тази банана сетинг паудър да подейства и ще изчистим. През това време нямам какво особено да правя, тъй като другите продукти са за лице. Така ще се видим с вас след 5 минути. Аз се върнах. Ей, Иване, за жалост няма да я оставим. Казвало се банана паудър, защото има такъв жълтеникъв оттенък, който мисля, че леко остава по лицето. Много хора я харесват. Аз много рядко ползвам сетинг паудър. Даже мисля, че 3 пъти съм използвала сетинг паудър. Нямам нужда. Даже напоследък нося толкова малко грим. Нося само молив за вежди, спирала, бронзант така като сенки, бронзант съответно и фондютен. Не нося пудра, нося малко гланс, не нося червила, не нося сенки. Ако съм отвикнала, така че този грим не ви изглежда тежък на вас, но на мен изглежда супер тежък в момента. Така, продължавам натам с бронзиращ продукт, като имаше едно трило, даже може би две трилта с прахообразен бронзант, включваше и пудра и хайлайтър. Имаше и много кремообразни сетове за контуриране, един или два, много. Но аз не обичам да работя с кремообразни контуриращи продукти, затова ще си взема от ето тази серия I Love Makeup. Този бронзант пише Triple Baked Bronzer, но си го сложнах по-рано и ми изглежда много светъл. Сега ще видим. А, има цвят! На ръката ми не изглежда много приятно. Не е много лесно за разнасене, поне по това, което усещам сега. Трябва доста така да се разнесе добре. Което пък е хубаво, тъй като няма да ходите със сигурност с една кафява черта, защото ще трябва добре да я разнесете. А тъй като вече няма бретон, ще трябва да бронзирам и челото, което му и без това е малко. Не знам, този бронзен за сега, да, цвета е хубав, опаковката е сладърска, но мисля, че се разнася една идея по-трудно от другите ми бронзанти, които съм ползвала до сега. Да, и продължаваме натам с ружа, като съм взела една палитра с ружове. Имаше и по-отделно ружове, но просто погледнете цветовете. Предлагах се смисля в три варианта. Аз избрах този, чийто номер ще напиша на екрана. Уф, сега от кой ще използвам? Ето от този руж. Тук има малко примесено с златно. Сега някакси се чувствам на розово-златна бронзирана вълна. Знам колко е пигментиран, сега ще разберем. Нещо шокиращо. Обаче блести като хайлайтер. Това е руж и хайлайтер. Не знам дали искам да блеста точно тук. Няма толкова пигментирано розово. Чакайте да пробвам ръката си с някои другите две. Беше рискам да пробвам и на лицето ми. Тези ружове не ми харесват. Много странна смеска между руж и хайлайтер. Аз не обичам бронзиращия ми продукт и ружа да имат някакви блестящи и лъскави частици.
Затова да, палитрата ти изглежда красиво, но поне той цвят, който пробвах. Даже два цвята пробвах. Нещо не са моето нещо. Да, обаче продължаваме към хайлайтерите, като си взех ето тази палитра, отново от серията с SOF. Като има много различни цвета хайлайтери, които аз лично бих ползвала много и за сенки. И си взех ето този хайлайтер, който наистина много го хвалят. Vivid Baked Highlighter на Makeup Revolution. И мисля от едната страна на лицето си, от тази да използвам този Baked. Този е в цвят Peach Lights. Да видим. Има блясък. Прекалено розов, може би. Там нещо ми се струва прекалено. Облеста. Много и много розово. Но айде за този ми травестицки грим. Просто съм свикнала напоследък да не нося грим. А сега от другата страна ще пробвам ето този последния цвят тук. О да, това ми харесва определено повече. Това ми е много бяло в момента за тена на кожата ми, е много розово. Докато това да. Сложа него и на носа златистото. Никола ме види сега, ще е горда с мен. Не знам защо тя много обича хайлайтър. Белява с него, особено когато е върху мен. Взема малко, ама много малко от златното е така тук над. Тоест под вещата. Боже, аз съм истинско бюти гуру. Мога да спра, когато започна, просто не мога да спра. Взимам от това златистото и тук в началото. О да, много добре, много красиво. И последната стъпка ще са устните, като имам едно червило. Ето тази златната серия, която хората много я хвалят. Той е в цвят Елит. И имам един сет, който ми прилича точно на имитация на Кайли Дженър, на тези липкитове. Това е мат липки, т.е. матово. Има молив за устни, има и червило за устни. Не знам сега кой цвят ще ми отива. Това червило златното съм го носила и е прекрасно. Много е меко върху устните, цвета е уникален и също така е доста изрелив. Ето така изглежда на ръката ми. И мириши на кокос според Иван. То, според мен, ще отива повече, има повече розови нюанси и ще се връзва на грима на очите ми. Но тъй като не съм ползвала това и изобщо никога не съм ползвала така молив. О, той е като автоматичен молив. Дали това навива ли се после? И добре, то молив толкова малко като свърши, какво прави човек? Остро ли го? Това не може да се остри. Това ли го? Това е много глупо. Толкова молив ли плащам? Така ще очертая устните си. Моите устни аз никога не знам къде свършват и къде започват. О, чувствам се невероятно красива. По-красива никога не съм се чувствала. Продължавам там с червилото. О, това е много красив цвят. Моля ви, кажете ми, като си нанасяте червило, как изглежда нормално? Аз не мога. Ужасно е. За нас просто ужасно. И ужасно го правя както трябва. Ужасно е. На моите тънки устни това просто е ужасно, ужасно грозно. Иначе е хубаво червилото матово и е меко. И за хора с по-плътни устни това ще е красиво, обаче аз сега незабавно трябва да си го премахна от лицето, защото прилича на сизнение маймунски гъс. Махнах маймунското червило и ще нанеса това, което знам, че със сигурност ми харесва. То е много по-меко, много по-естествено и мисля, че се връзва доста добре на очите. Ще ви приближа после от още по-близо, за да видите как изглежда грима. На мен много ми харесват, особено очите. Няма да правя такъв цял... О, трябва да нанеса фиксинг спрей. Размазване при хайлайтера, размазване при бронзанта, при веждите и също така дали грима ми е издържал повече от обикновеното в зоните с сетинг пудрата, банана паудър или в зоните с сетинг спрея цялостно. Ще ги изпиша тези неща на екрана, защото иначе видеото ще стане 100 часа. Надявам се обаче то много да ви е харесало. Ако е така, разбира се, харесайте го. Ако все още не сте се абонирали за канал ми, абонирайте се. И не забравяйте да вземете участие в giveaway. Подробна информация има в описанието на това видео. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро.